се чудя как с такива си била. Знам какво да правим и да ги забравим, ще ти го изкрещя. Тази вечер се откачам и с теб ще се закачам, бейбе. Тази вечер ставаш моя, искаш ли така, даваш, даваш ли така. Тази вечер се откачам и с теб ще се закачам, бейбе. Искаш ли да си с мен сега, папене ночи, кажи ми да. Ти казвам, че ме разби, само си приказвам, правиш ме ти. Аз си да ти казвам, че ме уби, мене ме боли, тебе грабне ти пука. Аз си да ти казвам, че ме разби, може да боли, тебе грабне ти пука. Бях играча вече, само съм играчка в ръцете ти. Магадан с Борис Шолтарийски и Куко Бен. Добър вечер, уважаеми зрители. Добре дошли и на вас, скъпи гости в моето студио. Здравейте, добре дошли. Радвам се да ви видя. По-нататък в предаването пък вие ще видите монолог на Шишо Бакшишо, който е от толкова голямо значение за всички, най-вече за мен, че след като снощи той не успя да го произнесе, той ще го направи тази вечер, но това ще стане малко по-късно. А сега, уважаеми зрители, чудото на Велик ден мина, но след него продължават да се случват чудеса. Вижте чудото и се покайте, ако сте грешни. След постите президента Радев поиска да купи кебабчета на Деси Радева, но майстора на скарата му отказа. Край на цитата. В статията става ясно, че президента и съпругата му хапнали кебабчета в Трявна, а кебабчета, това кебабчията, не кебабчета, му отказал да вземе пари на президента и кебабчета излезли без пари. След като прочетох тази информация, първо ми се приядоха кебабчета. Иване, ти като чуеш кебабчета и почваш да ръкопляскаш. Аз, каймане, някой друг ги е ял тия кебабчета, президента, и той ги е ял без пари. И така първо ми се приядоха и на мен кебабчета, както и на Иван, както видяхте. Но после ми се стори, че не е лошо да бъда президент. За да се уверя дали това е така и да задам необходимите въпроси, при мен е президента Радев. Добър вечер, господин президент. Христос воскресе! Докладваха ми вече. Моля? Докладваха ми. Корнелия казала... Чакайте сега, Корнелия няма нищо общо с това. Христос воскресе да, по принцип. С всичко. И най-вече с мене. Казала кака кури на Иляна Йотова, тя казала на жена ми, а някой каже ли нещо на Деси, считай, че аз го изпълнявам веднага. Да, ама... Но, крайна сметка, остави то. Христос, това не е важно. Ама не, важно е... Важното е, че Скрипал воскресе, Боисина воскресе. Ама... Скрипал започва да оздравява. Това не се ли бие според вас с версията, че това са го извършили руснаците, като казахте Скрипал? Защо да се бие? Напротив, потвърждава тази версия. Ама не, защото той, вижте, те казаха, че е отровен с новичок, пък той, виж как, дъщеря му оздравя и списъка, сега и той е Скрипал и той е оздравя. Нека да видим какви са фактите. И какви са фактите? На руснаците им падат самолетите, подводниците им потъват, дрона на пощите им се разби. Палят им се моловете, а Скрипал отровен пък оживя. Това значи, че само руснаци са го направили, щом оживя. Нека дърни са. Държа да подчертая, че в НАТО не е така. Добре, да се върнем на темата, за която аз съм ви поканял. Добре. Така не ви ли беше малко неудобно да едете кебабчета без пари? Аз разбирам, че може всеки да симпатизира, да почерпи, но вие сте президент. Трябва да си плащате. Това е от огромно значение, като знак, като симптом. За какво съм станал президент? За какво? Да едете кебабчета ли? Затова ли? Много ясно. Хапваш кебабчета, Джан Джун, глей как се прави. Ама не, аз... Утре мисля да мина през магазина за коли, да си взема една кола и да не я платя. Други ден ще мина през магазина за апартаменти и него няма да платя. После ще мина през магазина за синоптички. Тихо, тихо да не чуе жена ми. Между другото, кажете на вашия колега Сиромахов, той е неприятен тип,
Да? Да не вика това тюхо-тюхо, че много ме дразни. Просто ми е... Добре, дайте оставим това на страни. Кой пожела... Дайте тия кебабчета. Вижте, това наистина кебабчета, това няма никакво значение. Как да няма? Ми не, искам да кажа, че просто ни кебабчета. Но вие сте президент. Това е от значение. Кой пожела да хапне кебабчета? Еми, жена ми. Вика, яде ми се кебабче. Да. Аз си викам, на, яш моето. Тя вика, не неща. Обаче аз вече го бях извадил. На площада пред хората. За какво говорите ви? За кебабчето. Да. Извадих го, Джан Джун, гледай как се прави. Чекайте, хората се чудят. Ама, вие как се почувствахте? Хайде, добре, кажете. Как се почувствах? Доста комплексиран се почувствах, да. Защото на скарата имаше и по-големи кебабчета от моето. И затова, какво да направя, ръснах му малко шарена сол и го загънах за вкъщи. А бойдисахте ли яйцата вие на Великден? Яйцата ли? Бойдисахте ли яйцата за Великден? Не, не съм ги бойдисал. Аз съм атеист, само ги почесах. Това е... Бре, как изкарахте Великден в Трявна? Айде така да ви попитам. В Трявна обикаляхме църквата цяла вечер. Тя се обикаля три пъти, не цяла вечер. Не, цяла вечер. Обикаля, обикаля, обикаля. Тя се обикаля. Накрая към 6 часа си легнахме, е. А жена ми ме събуди в 8 часа. Викам, що ме будиш бе жена? Тя вика, как защо? Да не изтървем закуската в хотела, ще се набутаме. На мене Деси ми е казала, шамар да е, аванта да е. И ми шибна един шамар, изчаластри. Добре, чай сега, а обикновените хора? Те как изкарват празника? Тия, дето си плащат кебабчета, дето не са така... Обикновените хора го изкарват много добре, даже по-добре от мен. Да. Един гражданин ми сподели, вика, господин президент, Великден, вика, ми е любимия празник. Като кажа на жена ми, айде да се чукаме, дай дупето и тя дава. Това ми споделят хора. Аз викам на Деси, така като чух тази история, викам, абе, Деси, видя ли какво правят обикновените българи? И тя като ми изши един шамар, така като ме засили, блъснаме, Джан Джун, гледай как се прави, пак останах далече от традицията. Да, между другото, аз ви изпратих покана за приятелство в Фейсбук, обаче ви отхвърлихте. Е, как няма да отхвърля? Е, защо отхвърлихте? Аз искам да сме приятели във Фейсбук. Ами, аз поне... не искам. Добре, обаче пък в публичен ви профил, после видях, че сте поздравили всички българи за Великден. Аз участвам ли в това? Участвате по някакъв начин. Така е, макар че аз вярвам само в едно божество. Шведското божество, Свети Грипен. Ама той е Юда Каракачанов, нещо ми мъти водите и за 30 сребърника иска да ремонтира руски мигове. Като казах руски, ще стана на крака. Не думай, а секундах с вайсака, наступи време, грипени закупиме. Штирец? Не, новичок. Добре, разбрах ви. Както е, няма значение. Нова тема. Вие сте държавен глава. Как ще коментирате избягалите затворници? Джан Джун, гледай стига как сега. Се прави. Моля ви се! Ами, има много версии. Ами, кажете версии на Джан Джунките тук. Едно е сигурно. Какво е? Шофьора на тия избягалите затворници е бил много бърз. Що? Чакал ги е с кола пред затвора и е изчезнал за 60 секунди. Е. Това мога да го направи само жена ми. Газ по булевард България, оттам към Бояна, резни, не спира на кат, няма патрулки, защото е с шофьор от НСО. Чайте, не ви разбрах, това е някаква нова версия сега. Не. Това означава, че жена ви е чакала, избегалите и тя им е шофьора, така ли? Не, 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 не ме разбрахте така правилно. Ли? Просто жена ми десето обича да шофира бързо и аз си имам едни такива чисто мъжки подозрения. Не знам, нищо не казвам. Просто това са едни хипотези. Добре, вие поддържате ли друг въпрос? Поддържате ли връзка с предишния президент Плевнелиев? Да, поддържам. След като направих коремно възлизане на лоста, да? Той вика, Джан Джун, гледай как се прави, и ми отговори с съчетание на лента. Човека е... Добре, последен въпрос. Кое е положението в страната? Положението в страната, как да ви кажа? Истината. Едипово време. Защо? Насякъде си е такова майката.